Здравейте, казвам се Мирослав Георгиев и работя на летище Варна в служба ГСМ. Зареждам самолети с авиокеросин, авиобензин и авиокеросин с биосъставка 2%. Работата е много динамична, за което ми харесва. Също така има малко и административна работа, която е минимален процент от задълженията ми. Срещам се с различни хора от цял свят, което също много ми допада. Динамична, интересна работа. Съпътствението ми с машините е на първа линия, което научавам много интересни работи за самолетите.